И така, нека започваме. Радите първо ще ви кажа. Посилай на Макс. Пусни го някъде по-добре. Чай. Тъжа възгледа. С нощи ядох лютеница. Пак? С нощи ядох лютеница. Слушам в служба. Какво? С нощи ядох лютеница. Какво? С нощи ядох лютеница. Слушам кучето как ти каже. С нощи... Добре, че с нощи ядох лютеница. Чай сега да измисля. Аз съм телефонен управител. Аз съм кучотровен тапанари, бе. Я пак. Аз съм телефонен управител. Аз съм Телефонен управител. управител. Да! Oooo! Motherfucker goddamn. Да, 1-0. Все още, защото това не е моя точка, защото тя позна. 1-0. Не бе, чакай! Те бе, Не. ще аз познах 1. Да. Пък си 0. А в началото ти 1-0. познах 0, да. Те. Сега ще пуснем друга песенче да се лиша. Те, ще. Оп! Са! Нирвана не струва. Кирвин си ходжан! Нирвана не струва. Ти ще слуша! Нирвана. Дървен? Не, бе! Нирвана. Дървен? Нирвана. Имот! Нирвана. Майка! Нирвана. Какво? Нирвана. Първата дума. Нирвана. Дърва. Нирвана. Дърва. Нирвана. Изган. Нирвана. Песента е смешна. Отказвам се. Нирвана не струва. Прочетах, че го тениската. Нирвана, motherfucker. Добре, дай. Да ме почнеш да пикая флокви. Пикая флоква. Добре, как е възможно това? Тя има ултраслух. Дай. 2-0. 2-0. Дай. Те. Камера под одеяло. Какво? Камера под одеяло. Шатафана под одеяло. Камера. Камера. Ванера. Камера. Камера. Под. Вот. Под. Вот. Под, бе, под. Под. Одеяло. Одеяло. Да. Камера под одеяло. 2-1. Не, ама това едно ще е богато. Зъбите ти са черни. Какво? Зъбите ти са черни. Зъбите ти Са черни. са мерни. Са черни. Са местни. Са черни. Черни. Са черни. Череши. Не. Черни. Черни. Да. Зъбите ти са черни. Да. Факт. Десята с нея пропускала, не че... Кутрето вдехе! Джак Спароу! Как мене ме заболя? Тук сам жив съм. Да, ударя другия за спомен. Тошко не струва. Тошко? Не струва. Си? Не струва. Не струва. Саш си? Тошко. Тошко? Не. Е? Не. Те? Не. Не. Струва. Тошко е? Не. Тошко е? Тошко не. Тошко не е? Струва. Диструвен. Тошко не е. Струва. Тошко не е дистрибутор. Струва. Тошко не е дистрибутор. Тошко не струва. Тошко струва. Не струва. Тошко струва не. Тошко не струва. Да. Ама струвам. 3-2. 3-2 аз. Имаш ваза в гората.
Имаш Ваза. база. Ваза. Ваза. Да. Върху врата. Върху крака. Не, върху врата. Драда. Върху врата. Зъба. Врата. Врата. Да. Имаш Ваза. ваза Върху върху врата. врата. Да. Имаш ваза върху врата. Да. 4-2. Да. Нека започваме. Нека започваме. Нека започваме. Нека започваме. Нека Нека започваме. започваме. Да. Да. Нека започваме, да. Не. Нека започваме. Само нека започваме. Слушалките ти не струват и една стотинка. Малко дълго. Какво за слушалките? Слушалките ти не струват и една стотинка. Слушалките ти Не струват не струват и една. бедна. И една. Бедна. И една. Ваза. Sorry. И една. Бедна. И една. Бедна. И една. Една. И една. Слушалките една и. Не! Слушалките Слушалките не струват не струват. и И една една стотинка. стотинка. И една. Чай, дай пак ще го повторим. Песента свършва. Почва го. И една. И едно. Една стотинка. Стотинка. Кубинка. Кубинка. Хладилник. Стотинка. Часовник. Сега се смяваме, мадо. Стотинка. Стотна. Близко. О, какво беше? Слушалките не струват и една стотинка. Дия. 9. Дия. Дия. Сере. Е. Сере. Тире. Сере. Дия е тире, което сере. Само сере. Дия сере. Така. Прес. Дия. Прес. Сере. Пред. Прес. Врата си. Връстник. Врата си. Дия сере пред връстник. Врат. Дия. Врат. Врат. Дия сере върху врата ти. Дия сере на врата. Не. Дия сере прес. Дия няма да сере на врата ти. Дия сере прес. Дия течеш по врата. Дия сере Нещо прес. врате. Дия. Сере. Дия. Дия сере. Дия не. Дия сере. Не сере. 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 Прес. Мръсни. Прес. Какво? Прес. Пехти. Прес. Певли. Прес. Пръст. Прес. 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 Пести. Прес. Пести. Прес. Пели. Прес. Мали. Прес. Лази. Водолази. Прес. Дия не сере върху водолази. Дия сере през врата си. Дия сере във вази. Дия Сере. сере Прес. пред Прес. Врата си. вази. Врата си. Врата. Врати. Врата си, бе. Влезем. Врат. Дия сере през врат. Близо си. Дия сере през врата си. Дия сере през газа си. През врата си. През врата ти.
Си! Да. Врата си. Десере през вратите. Десере през врата. Десере през врата си. Да. А? Да. Си. Ти беше трудничко. Колко на 3 минути. 3 на 3 май. 3 на 3. Не бе, беше 4 на 3. 4 на 3. Батерията ти е на 5%. Терасата ти. Да, ама не. Батерията ти. Терасата ти. Батерията. Батерията. Да. Е На 15. 5. Батерията е на 5%. Батерията е на 5%. Процента. Да. Батерията е на 5%. Да. Винаги. 5 на 3. Бима! Кой да каже, аз съм роден там. Да сега примерно да спре. И хора, надяваме се да ви е харесало. И ако е така, дайте thumbs up! Down. Без thumbs down. Да, само Thumbs up. И subscribe е долу. Да, аз гледам в някакъв празен поглед. Надяваме се наистина да ви е харесало. Да се забавлявали малко поне. Ние се скъсвахме от смях. Да, както оператора не може го чути. И да, харесате, абонирайте се и до скоро!